Теглото му е под 1 тон, а въпреки това този Нисан успява да изненада с нивото си на безопасност. Преди около 25 години малкият градски автомобил предлага защита, която по онова време не е типична за този клас. Още по-интересно, при по-високите нива на оборудване, Микра може да бъде оборудвана с ABS и въздушни възглавници, което я прави една от по-добре подготвените градски коли за времето си. Но това не е най-интересното. Фейслифтът от 2000 година носи подобрения в конструкцията и оборудването, с по-силен фокус върху безопасността и комфорта. Историята на модела започва още през 90-те, но именно по-късните версии превръщат този модел в един от най-уважаваните компактни автомобили на своето време. Представете си, малка градска кола, създадена не само да бъде икономична, но и да предлага усещане за сигурност. И тук идва най-интересното. Именно комбинацията от ниско тегло, компактни размери и надежна конструкция прави Микра изключително популярна в Европа и Япония. Този малък Нисан доказва, че практичността и безопасността могат да вървят ръка за ръка. Последва и за още автомобилни факти.